Добре. И да я кажем ли след това ще изгодим в видео и ще го пратим? Рафи, това в момента го казвам за теб. Това е задкулисно видео, да правиш видео кръсти. Дали? Това е задкулисно видео. Честит рожден ден, муж му такъв. Да знаеш, че това си ти. Моята най-сладка и любима Рафи. Аз така те гушкам. Много ми се ще да дойда, ама не е толкова лесно, защото все пак и парите и времето. Остави парите, времето. Да, да се дойдем на думата. Честит рожден ден, Рафи. Да си все така усмихната и колкото ме разправяш, ще си заета, да си още повече заета, защото така живота минава най-яко, с най-много експириенс, с най-много неща и да се слушат толкова неща, че да можеш да напишеш 10 книги и да станат бестселъри. И моля те, дай ми после едно копие подписано да мога да го продам. И може и да спрем вече. Не мога повече да измисля, Рафия толкова яка. За какво да се слушат по-яки неща? То вече и се случват по-яки неща. Да. Искам да и се похваля с... Я кажи, сподели. Да и се похвалим, че пием тази вечер вино, въпреки че съм болна, че пием вино Рафи за теб, за Надя, и за Ели, и за Дени, и за Вели, които не са тук. Но основно да кажем, че пием за теб и за Надя. На здраве! Честит рожден ден, Рафи! Да си ме жива и здрава, къпкиче мое. Искам да ти пожелая много здраве, щастие и успехи. Въпреки че няма нужда да ти ги пожелавам, аз знам, че ти ще ги постигнеш, тъй като ти си толкова целеустремена и талантлива. Не трябва да го забравяш никога. Не трябва да се съмняваш в твоите собствени способности, защото ти си невероятна. Знам, че някой ден ще бъдеш по-велика и от Тарантино. И искам да ти пожелая едно невероятно прекарване на празника. Съжалявам, че няма да бъда до теб тогава, но на Коледа и на Нова година ти си само моя. И искам да ти пожелая винаги да си толкова усмихната и чаровна, както си била до сега. Обичам те и ти изпращам много целувки. Всички. Значи, да. На здраве. Здраве. Чакай. Рафи, за тебе специално от Лондон дойдох. Дошла, значи и смятай. Айде на здраве. Благодаря. Здравей, Рафи! Аз съм Ели, ако не си ме познала. Искам да ти пожелая честит рожден ден. Искам да ти пожелая много щастие, много веселие, много късмет, много забавление и здраве, щастие и никога не се променя, защото ти си невероятна и уникална и много ми липсваш и си страхотна и затова много те обичаме всички. Ето 2-300! Здравей, Рафи! Аз съм Стели. Добро здраве! Надявам се да ме разпознаваш. Така, честит рожден ден от мен. Да ти пожелая да си жива и здрава, най-вече. Сте така чаровна, сте така забавна. По-високо говори! Сте така забавна и интересна личност. Остани си такава каквато си, защото си невероятна. Много те обичам, много ми липсваш. Надявам се да си изкараш един прекрасен рожден ден и да ти хареса нашата изненада. И сега искам да ти прочита нещо, което не успяха да го излъчат на записите за синьорите от радиото. Написано е специално за теб. Имаш 30 секунди. Така. Ти си an odd blend of bitter sweetness, sharp kindness, late punctuality, salty cupcakes, cute hands, irresistible love, painful honesty, striking openness и weird happenings around you. Затова си прекрасна и уникална. Обичам те. Честит рожден ден! Вие, господина, да кажете нещо по въпроса. Честит рожден ден, Рафи! Пожелавам ти всичко най-хубаво, много крипи хора около теб. Защото така до някъде е част от твоя талант да привличаш хора, които са много странни, което не е лошо, много. Като нас, странни, нали? Да, като хората, които се намират тук в момента.
и просто наслаждавай се на живота и Снима ли ми хепи? всичко най-хубаво да пожелавам. Здравей, Рафи, това съм аз. Христо. Това прозвуча по-добре от тебе. След рожден ден, жива и здрава, дано 30-те са по-хубави от 20-те. Нали да толкова ставаше? Може би съм ги объркал. Няма значение. Дано новата година е по-добра, всичко най-хубаво. Опа! Бонжур, Здравей! Опитай се малко да игнорираш така визията. Между другото, това е моето истинско глас, ако не си ме познала. Няма значение, честит рожден ден! Бъди все така усмихната, позитивна и невероятен оптимист. Искам да ти пожелая най-вече здраве, щастие, много късмет, любов, купони и искам да пия сега. Мъжете не ти трябва да си добре така, използвай ги хубаво. И сега ще пия една чаша вино за твое здраве и много те целувам и да си изкажеш ти невероятен рожден ден. Нека да минем на така. Нищо. Здрасти, Рафи! Аз няма нужда да казвам коя съм, защото се виждам. И аз не съм толкова дегизирана. Честит рожден ден! Пожелавам ти много здраве, на първо място, много късмет и успехи там, където си в момента. Дано да бъдеш винаги там, където е сърцето ти, независимо дали ще бъдеш там или тук. Но ти пожелавам винаги да намираш истински приятели. Пожелавам ти да намериш мъжа за тебе. Принца на белия кон. Ако принца не ти харесва, задръж белия кон. И така всичко най-хубаво ти пожелавам и весело прекарване на празника. И сега така леко в себе си. Здравей, Рафи! Искам да ти кажа, че винаги страшно много съм ти се възхищала за твоята смелост, за всичко, което постигаш и за това, че винаги вярваш в себе си и за начина, по който гледаш на живота. Наистина страшно много те обичам и ти пожелавам от сърце да си жива и здрава и винаги да успяваш, както до сега. Много ни липсваш! Сигурна съм, че в момента не можеш да познаеш коя е тази сексапилна особа под маската, но ще разбуля загадката. Това съм аз. Вели. И може би загледа, че малко съм се отцепила от компанията и от пожеланието, но въпреки това, Кристин Мари, който е режисьора и сценариста на цялото начинание, да се шанс да се включи, въпреки моят натоварен график, многобройните командировки, които в страната и чужбина се налага да поемам. И така намерих време да те вмъкна в графика си и да кажа 2-3 приказки, които да стигнат чак до И така, какво мога да кажа? Много време мина, сме се видели, позабравих как изглеждаш, позабравих какъв човек си, но ще гледам да изкарам нещо от архива на спомените. Номер 1 в архива на спомените. Рафи е прекрасна. Външно, вътрешно и всякак. И Рафи, доколкото си спомням, е един от най-щастливите хора, които познавам. И както Кристин Мари каза в нейното пожелание, аз малко ще сплагиатствам, понеже така ме кефи. Се възхищавам за твоя възглед на живота, това как приемаш нещата и за това как даваш винаги напред и нагоре. Без да задълбаваш в миналото и в премислене на нещата. И каквото да се случва в момента с тебе, независимо дали се чувстваш абсолютно окей или още си пътя на това да се чувстваш окей, съм сигурна, че съвсем скоро всичко ще бъде абсолютно прекрасно, зашеметяващо и по-хубаво, отколкото очакваш. Така че с нетърпение очаквам да разказваш и да споделяш точно за тия изживявания, точно за тези моменти. И много се надявам да имаме и възможност да го споделиш на живо. Не знам какви са твоите планове да се връщаш и така ще отделиш време за стара майка България. Но много се надявам, когато се случи, новините, които имам да споделя, са прекрасни.
По-скоро да се надявам, съм сигурна. Така че много те целувам, много те обичам и се надявам много скоро да имам малко повече време, за да ти досаждам и да те карам да разказвам за всичко, което се случва. Много целувки и пак много хубав рожден ден.